Елена Костова, съпруга на бившия премиер Иван Костов, е свързвана с няколко скандала, предимно около дейността на основаната от нея фондация „Бъдеще за България“. Фондацията, създадена през 1997 година, имаше за цел да подпомага социални и културни инициативи в страната, обвинения в данъчни нарушения и съмнителни дарения през декември 2003 година. Върховната касационна прокуратура, ВКП, образува следствено дело срещу Елена Костова и длъжностни лица от фондация „Бъдеще за България“. Обвиненията бяха за укриване на данъци в особено големи размери, чрез използване на документи с невярно съдържание и за приемане на дарения, които не са проверени съгласно Закона за мерките срещу изпирането на пари. В хода на разследването се установи, че значителна част от даренията към фондацията са направени от държавни предприятия като БТК и Булгартабак, някои от които са били в тежко финансово състояние. Също така, фондацията е получила дарение от $80 000 от руския бизнесмен Григорий Лучански, за когото имаше съмнения за връзки с организираната престъпност, финансови задължения към ВИК. През 2010 година фондацията на Елена Костова натрупа задължения към ВИК в размер на 10 891,43 лев за периода от септември 2008 година до януари 2010 година, както и лихви от 7,724,47 лев. Фондацията не отрече задълженията и представи споразумение с дружеството, но съдът отказа да разгледа иска по същество поради изтичане на 3-годишната давност. Инцидент с блокирана банкова карта. През юли 2014 година Елена Костова изпадна в конфузна ситуация, когато при пазаруване в магазин установи, че банковата й карта от Корпоративна търговска банка, КТБ, е блокирана. Тя беше принудена да върне продуктите и напусна магазина с наведена глава. Опит за взлом в дома на семейство Костови през май 2013 година. Въоръжен мъж се опита да влезе в къщата на Иван и Елена Костови в Драгалевци. Елена Костова натисна паник бутона, след което частният СОД реагира бързо и задържа нападателя. Въпреки тези инциденти и обвинения, не са представени публични доказателства за пряко участие на Елена Костова в незаконни дейности. Много от тези случаи се основават на спекулации и не са подкрепени с конкретни факти.